Днес аз може да комбинирам всяко едно оръжие в играта, като когато ги комбинирам, аз трябваше да ги апгрейдам, докато не стигнем до супер силното оръжие, което имаше различни опи умения. Затова не забравяйте да изгледате до край, защото видеото беше ненормално и смятам, че се получи много добре, така че абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. 3, 2, 1, старт! Нека вземем малко дърво и там да увиждам, че има село, което ще ни улесни доста работата, но в днешния клип едно от най-важните неща в началото ще бъде да си вземем малко дърво. Ще видите всеки момент защо. Набързо правя един крафтинг тейбъл и доста пръчки, ще ви трябва цели 8 пръчки за нещо, което ще направим. Слагаме така пръчките и започваме с една лопата, една кирка, една брадва и един меч. Сигурно ще видите защо по дяволите ще правя всичките тези неща. Ами, сега ще видите. Нека махнем всичко от крафтинга. Слагаме един меч тук, една брадва ето тук, кирката и лопатата тук, за да получиме мултито. Добре, това изглежда интересно. Нека го видим. Както виждаме, има някакви квестове, които ще трябва да правим, за да се апгрейдне към стоун. Като трябва да изкопая 50 дърво, 30 стоун, 10 моба и 50 дърт. То ще бъде досадно, но мисля, че нека отидем тук, защото имам чувство, че тук в това село, може би Айрон Голема ще ни помогне с някой друг Айрон. И също и якото нещо е, че можем да използваме това за лопата и всичко едновременно. Искам обаче да тесам. Както гледам, има абилитита и всеки един апгрейд ще получава ново собствено абилити. Затова нека пробваме какво ще стане, ако направя ето така. Окей, това ще бъде яко. Окей, това ще бъде доста найс. Но ти, приятелю, аз искам да умреш. Какво ще кажеш? Чакай, ела с мене. Чакай. Ба, така, ето тук, плиз. Не ме удари, не ме удари. И бой. Смърт, окей. Така, само 4? Поне не е най-зле. Може да получиме дори 3, така че знаеш какво, на 4 не съм доволен. Това ще е достатъчно да си направим една кофа. То не, да имаме една кофа. Чупим крафтинг тейбла и предполагам, трябва да започваме да правим нещата, като първия ни квест ще бъде да щупиме 50 лога. Но както забелязахме, това няма да е толкова проблем, защото първото ни абилити ни позволява да чупиме повече дърво с само един хит. Така че, нека започваме. Още дърво. Оп, вече апгрейднахме, окей, вече съм на стоун брадвата, което е доста добре, но какво е следващото нещо? Предполагам е дърта, който ще бъде доста досаден, защото все още сме само на една дървена лопата, но си струва, така че нека започваме да копаем. Така, оставяме още съвсем малко, нека счупим и току-що апгрейднахме, но както виждате, апгрейдна се кирката просто защото няма значение кое апгрейдваме. Въпросът е да правим всичките квестове и така лека по лека всичко ще стане в стоун. Но следващото нещо ще бъде да изкопаваме цели 30 кама, което всъщност не мисля, че ще бъде чак толкова трудно, така че нека започваме. Мисля, че по-трудната част ще бъде мобове, но ще измислим нещо там, споко. Оп, добре, апгрейднахме вече кирката. Това е много добре, което означава, че ни остава само и единствено меча, за да стигнем до следващото ниво и да отключим следващото абилити. Но то ще означава, че трябва да избиваме мобове, което си нямам на... Мисля, че имам един хубав план. Защо не пробваме стримите? О, чай, това аксолотъл ли е? А, не искам да убивам аксолотъла. Има ли просто риби? Те скапани аксолота ли са избили рибите? Добре, чай, тук има някакви. Така, мисля, че рибите също ще се броят. Така, първа, втора. О, не, трябва да изляза. Не, ще се заслуша. Нагоре, нагоре. Добре, окей, само малко ще стане зле. Но за сега сме убили цели 6 мобълст. Окей, остават само още 4. И ми остават само още една. Бум, окей, апгрейднахме вече всичко на стоун. И както виждате, то вече стана енчантното. Искам да видя. Какво ни е сегашното абилити? Вече абилитито ни е да хвърляме камъни. What? Ти шегуваш ли се? Ти акшъли шегуваш ли се? Това е толкова яко. What? Това чупи блокове. Чакай малко. Тогава това брои ли ни се? Така, ако чупим едно дърт... Не, ако използваме това абилити, не ни се брои, но въпреки това, това ще бъде найс. Това били деймидж, чакай, това би трябвало да бие деймидж. И също, мисля, че знам как ще е лесно да си взема храната. Или пък всъщност, за какво? Аз просто мога да направя така. Защото дори имаме хол в това, въпреки че не сме го крафнали, имаме хол вътре в целия мултитул. Така че, мисля, че е найс. Но като гледам вече е нощ, което би трябвало да улесни процеса ни
в взимането на мобове, така че мисля да отидем да хънтваме някой друг моб, да избиеме зомбитата и директно да апгрейднеме меча отново. Този път ми трябва цели 20 кила, а не 10, така че има си поиграя. Тя, айде, смърт! Не, не, крипър, крипър, бой, потеп, за късмет. Мерси, добре, вече сме направили цели 6 кила, остават само 14. Я, нека поставим крафтинг тейбъл обаче, защото спешно ми трябва храна и можем да направим цели 30 хляба. Знаеш ли какво? Това мисля, че ще ми е достатъчно за сега, така че нека ги направим. И приятелю, ти се разкарай от тук, защото трябва, не, трябва да умреш, не, ти се шегуваш, защо трябваше да гърмиш, бе? Така, умри, умри, смърт, о, не, моля се, не, бях близко до смъртта, останах на само 4 сърца. Това наистина можеше да бъде зле. Нека дадем този крафтинг тейбъл с мен и нека избиеме някоя друга крава, тъма ще получиме храна. И така, това трябва да означава, че ни остава. Не, остане един последен моб, така че нека просто убия теб, приятелю, не ме стреляй. Много е зле в момента, положението е отвратително зле. И чакай, трябва да ям. Добре. О, отгонят ме три паяка. Добре. Един от вас ще умре. Апгрейднахме. Добре. Не, не, не. Едно сърце. Едно сърце. Само да не стреля скелет. Само да не стреля скелет. Сега, трябва да ям. Апгрейднахме първото нещо, което означава, че сега трябва да апгрейдваме дървото, което би трябвало да е лесно. Всъщност това даже ще е най-лесното нещо. Проще да е тук и се наслаждаваме на чупенето. Обаче колко много дърво вече събрах, буквално от апгрейдване, аз ще събера стакове и стакове с дърво. Това ще бъде прекалено много дърво. А не, ти не идваш тук при мен. Разкари се, нека бъдем добри приятели, бум. А така, знаете ли какво, така и така имаме до Useless Iron, нека просто направи един щит, да си имаме. Че от тези крипъри имам чуш, че ще стане зле рано или късно. И това би трябвало да бъде последното дърво. Тап, окей, апгрейднахме и брадата, което означава, че ни остават само още да щупиме цели 100 дърт и 50 камък. Знаеш какво? Това вече няма да бъде толкова трудно, защото вече имаме Efficiency 1, така че доста по-лесно ще бъде. Но предлагам също да отида в селото, ще взема каквато храна има оттам и нека отиваме надолу в пещерите. И хора, сега е момента да ви напомням, че ако не сте се абонирали, ви отнема точно 2 секунди да се абонирате и не знаете колко много помага на канала, така че моля и се отидете и се абонирайте. А сега, нека продължаваме. Оп, така, тук има още храна, нека я оберем и също видях, че в сградата имаше един чест, така че след като вземем храната, ще влезем в къщата до нас, ще видим какво има в честа и нека продължаваме надолу, защото ще ми трябва доста дърт и камък. До тук даже има пещера, окей, това ще улесни нещата малко. Ууу, какво има тук, един хляб, добре, взимам и това легло. Тъпо зомби, откъде по дяволите се появи? Така, нека започваме с дърта, знаете ли какво, просто да пробвам да се върна, когато съм взел всичкия дърт, защото това ще бъде дълго и болезно. Знено време. О, да, това ми изкара кола. Аз напълно зарех между другото за това оръжие. О, не, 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 чакай, приятелю, не бъди лош. Така, умри, не. Просто го набих. Добре, найс, убиваме и това зомби. И нека продължаваме с дърта. Едно, две, три. Добре, апгрейднахме и дърта, което означава, че ни остава единствено камъка, който не е чак толкова зле. Трябва ни само 42 камък. Това ще бъде работа за нула време. Така че нека започваме. Или всъщност, имам идея. Направя така. О, то се брои! Демек, чакай. Ако просто правя... О, когато мятаме камък, то също се брои. Ама не, в момента не ми дава да го мятам. Чакай малко. О, то ми дава да го мятам, май, когато само имам камък в инвентара. Да! Знаете ли какво? Това ще ми улесни работата много-много. Окей, значи просто ще взимам камък и ще го отвоявам. И ще става повече и повече. И ще шупам повече и повече. За да получавам повече и повече апгрейди. Вече даже почти сме готови. О, да, да, апгрейд комплит. Вече сме на голда. Това е много добре. И, оу, чупането на блокове ни дава 5% шанс за намиране на рер. Айтъми? Това звучи интересно, добре. Окей. Но трябва да убия цели 40 моба. Да щупа 200 дърт. И 100 камък. Знаеш ли какво? Нека започна с камъка. Това ще бъде работа за нула време. Просто взимам камък, чупа още камък и след това взимаме още камък и чупим още камък. О! О! Получихме обсидиан, чакай първи рер дроп. Окей.
Две обсидиан пак е нещо. Знаеш какво? Да, напълно ще го приема. Чувам мобове някъде тук. Не искам дори да знам къде са. Още един рейер айтъм. Окей, емералди и уит. Знаеш какво? Ще взема уита. Емералдите не ми трябва толкова много. Ама уита може да е полезен. И ние почти сме готови дори с следващият апгрейд. Така че, нека потрошим така малко още един леки дроп. Оу. Какво е това? Полшенка. Това е тази полшенка. Хейс 3! Това ще ни улесни копаенето. По-скоро за дърта ще го използвам обаче. И буквално ни става едно. Бе, вече апгрейднахме на айрон. Става интересно. Добре, аз чудо обаче, щом вече получаваме такива опи неща, какви ще са диамантени апгрейд? Какъв ще е айрон апгрейда? Какъв ще е недарайт апгрейда? И какъв ще е последния специален апгрейд, за който аз появам още, ще разберете по-нататък в клипа. Но, сега мисля, че е време да направим едно нещо. Първо, искам да тесвам, ако направя то така, то дава ли ми дърт? Какво подявалите успях да направя? Както и да е. А, това ми дава дърт. Но знаеш какво? Мисля, че ще бъде... Не, ще ми бъде по-добре без да го използвам. Просто пием една пошенка и нека се копая. Това ще бъде, това ще бъде бързо. Знаеш какво? Няма да откажа още една такава пошенка. Какво? Лъки дроп? Панта. Така е, обувки. Добре, първи армон. Така, нека трошим. Ще трябва да чупа цели 200 дърт, който е почти готов вече. Още рейер дропове. Няма да ги откажа изобщо. Взимаме едно айрон. Така, продължаваме напред. И вече апгрейднахме вече. Толкова бързо. Окей. Okay. Искам направо да си апгрейдна колко се може. Повече нещата, докато не взема още една кист полшенка. Добре. Още един лъки дроп. Какво е това? Unbreaking 2 crossbow? Окей, става интересно. Treasure map виждам тук. Така, нека видиме. 10 гол и един хубав treasure map, който къде се намира? То се намира на майнат си. Добре, просто дори... Знаете ли какво? Мисля, че това е достатъчно. Имаме още една хейст пушенка, няма да минавам към следващите апгрейди, защото трябва да убиеме... Колко моба? Цели 40! Ти какъв наркоман си, трябва да избия 40 моба? Какво означава това? Ще трябва да избивам вече и конекта ли? What the fuck? Добре, знаете ли какво? По-лесното нещо ще бъде първо да отиваме за дърветата, така че мисля, че е дървета тайм. Обаче е толкова бързо за чипане и ме кефи. Обаче имам чувство, че ще дойде момент, в който тази цялата гора ще изчезне. И се надявам този момент да не дойде скоро, защото няма да ми хареса. Оу, леки дроп, нека видим какво е. Какво е това? Това е юзлес. За какво ми е броня на кон? Добре, но мисля, че почти сме готови, като буквално ни остават сигурно две дървета. Максимум 3. Така, едно, две и мисля, че вече апгрейдаме. О, да, перфектно. И ни остава само един последен апгрейд от това, за да вече минем към айрон апгрейда. И оттам нещата вече започват да стават доста опи. Но, знаете ли какво? Мисля да влизаме надолу в пещерата и направо докато търсим мобове, които да избиваме, да намеря един хубав лава пол. Мисля, че няма да е проблем. Така че, нека отиваме натам. Взем си една кофа за вас мен. Надолу. Оп. Вече започвам да виждам първите мобове. О, това ще бъде толкова лесно. О, не. Не, тебе не те искам. Тебе ще замерям. Ето така. Не. Добре. Хубаво зомби точно до лава пол. Защо не? Така. Смърт. И по двама ви. О, трима ви. Колко много сте тука. What the fuck? Аз исках мобове, не исках цял Китай да дойде тука. What the fuck? Така. Вие се биете един друг. Окей, така. Кой печели? Ти. Окей. Вече си загубил. На едно сърце съм, моля се. С добро. Така, умри. Не. На едно сърце съм. Не. Какво е това? Какво е това, подяволите? На едно сърце съм. Не е слушал. Моля се. Бъди добър приятел. Добър приятел. Нали? Така, умри. Това беше прекалено близко. Не искам да се повтаря. Пак случайно тук да има някой друг диамант? Не. Ти какво правиш тук? Кой ти позволи? Така, искаш ли да се разкараш от скапаното ти съществуване? Не, умри. Така. Моля ти се, нека си хилна, защото съм близко до смъртта. Оу, прилеп, това ми изглежда като безплатен кил. Ако те оцеля, къде си? Къде си, приятелю? Така, това означава, защото ми само още 3 кила. Добре, наближаваме смъртта. И знаеш какво? Ти, Ендермен, ми изглеждаш като добър приятел. Знаеш какво? Нека си приятелим. Така, яла. Ела насам.
Аз си спирателя ме тука. А, така. Ой, даже дори не трябва да влизам там, аз директно го пребивам. Окей, още два моба. Тук видях един крипър. Крипърче, не ми казах, че падна в лавата. Не, ето, така. Ти, приятелю, искаш да се запознаем и с тебе. Тя, не гърми! Защо? Добре, ти вече си по-лесен. Тя, така. Не бе, мрази крипъри. Оу, така. Ти, умираш. О, чакай малко. Тук има лава. Така, смърт. Колко зомбита има тук? Трябва ми само две. Две зомбита, така. Откриднахме. Дори не ми траха две зомбита. И оти там фолата. А, отиви волата. Така. Отивай да поплуваш. Вече сме на Iron Upgrade. Искам да разбера. О, не. О, защо и ти траси тук? И аз ще замерям. Скамък. Скапана. Вещица. Ей, разкарай се. Само да ме спосадиш да ми пуснеш Poison. Ще набия. А, така. Ям два хляба. И нека видим. Какво прави в момента Upgrade? Break All Connected Blocks. О, чакай малко. Това означава, че ако направя така... What the fuck? Това ще бъде OP, според мен. Това ще бъде сравнително OP. Буквално мога да правя така. Това е найс. Това е много найс. Така, безплатен айран, мерси, мерси. И също това се брои към камъка. Мисля, че е време за фул айран. Така, нека щупиме всички айран тук и да започваме да го печем, за да си вземем безплатен айран набързо. Оле, колко имам. Вече имам почти стак. Това е толкова OP и ми харесва. Еми, хора. Значи имаме цели 20 айрон. Ще се посъбера още малко и мисля, че ще бъде време. Оу, лъки дроп. Нека видим какъв е. Рана. Не, не виждам колко е лъки. Като също мисля да апгрейднаме направо камъка още от сега. Затова ще потушим малко камък също. Защото влезем ли в недъра, там не мисля, че някъде има камък. Нито пък дърт. Но дърта е лесен за чупане. Дърта ще го потрушиме без проблем. Така, нека потрушим. Дай ми малко камък, свърши ми камъка. Ей, аз тук искам да си труша. То ми свършва камъка. Айде. Бой! Смърт да има. Къде от тия всички този камък? Добре. Нека видим. О, чай малко, ама аз съм идиот, този, че го апгрейднах. Добре, вече сме на една стъпка от диамантените неща. И то, което мисля да направя е... Ще потруша и ето този дърт тук. Ще апгрейднем до диаманти. И след това директно влизаме в недъра. Като... Оу, лъки дроп. Окей, знаеш какво? Това вече е лъки дроп. Мерси. Ето на това вече му викам Lucky Drop, Block of Gold, мерси. Още не лъки. Сега вече апгрейднахме и дърта, като сме на 2/4 от нивото до всичко диамантено, като реално за последното, предпоследното нещо, ще трябва да се качим догоре, да вземем някакво дървета и след това отиваме в недъра, където ще продължим с апгрейдването на мобовете. Така, почти съм най-горе при селото и като гледам в момента е нощ, което абсолютно не ми харесва, но нека отидем да спим набързо. О, не. Не, чакай, разкарай се, тъп. Не бе, не бе. Не гърми. Само посмей да ми щупиш църквата или каквото е това. Мисля, че е църква. Това църква ли беше в Майнкрафт? Напълно забравих. И ми викат Майнкрафтър. Така, слизай от леглото, аз ще спа тука. И вижте как изглежда обаче този айтъм. Мисля, че изглежда уникално. И изглежда доста OP, но все още не сме стигнали доли близко до края. Така че останете до края, за да разберете вече колко яко и OP ще стане на края. Тя, мисля, че отново е дърво тайм. Топа трябва да щупиме цели 400 лога. Това ще отнеме една нова година поне. Тази гора почти е напълно унищожена. Не знам вече какво ще правим, защото буквално стават не чак толкова много дървета. Искам да ви кажа, че вече съм направил по-голямата жадост, като съм щупил 350 лога. Това отнема време. Защо? Не може ли да е нещо малко по-лесно? Нещо малко по-лесно. Ама знаете ли какво? Няма се оплаквам. Представете си да тръжи да чупа всичко това без да лантапвам едно цяло дърво. Това вече ще да бъде досадно, като ни остават само още две. Две дървета. Идам тук, чупа това, чупим това и почти май сме там. Да, последно дърво. Това вече е последното дърво. Идам тук, чупя и нека видим. Остава ни последното ниво. Остава ни най-последното ниво. Като последното ниво ще трябва да убия цели 100. Оба, ти нормален ли си? Добре, знаете ли какво, хора? Оставам всичко, влизаме в недъра и мисля, че там вече имам идея как ще вземем всичко. Ще идите, мисля, че е добра идея. Ще видим колко добра идея. Може да се провали, може да умра, може да рестартирам целия чалендж, но ти струва за риска. Нека слизаме долу да правим портал и да потегляме. Малко се изгубих в тази пещера. Не, ти, приятелю, умри. Сега, мерси. Добре, трябва да намерим ново по... О, добре, това става. Има ли нещо по-хубаво? О, това става още повече, чакайте. О, знаеш какво?
Мерси, каква книга е тази? Depth Strider. Кой използва Depth Strider? Така, нека ще им това да се улесним леко. Искам да сляза тук. Този лапо ми хареса доста. Така, ще би отнайто така тук. Мисля, че е време. Просто правя така, слагаме водата, чупим и буквално сме почти готови. Така, вода ето тук и сме готови с всичко. Правим хубавият ни портал. Не, аз съм олигофрен. Аз тук ще направих най-голямата простотия. Добре, знаете ли какво? Пак мога да довърша останалата част от портала и просто ще трябва да го счупим. Въпреки че като нямам диаманта на кирка, ще бъде досадно, но нищо. Пак ще бъде по-лесно, отколкото да правя нов портал. Така, време е да счупа едно обстиня. Това ще отнеме време, защото трябва да съм олигофрен. А, чакай малко бе. Ама аз имам диаманта на кирка. Аз забравих, че апгрейднахме. Добре, значи нямаше проблем. И даже вече имаме още едно обсидиан. Добре, аз направо всъщност. Няма ли да бъде добра идея да си взема обсидиан за недъра? Така, правим така. И просто искам малко обсидиан. Дай обсидиан насам. Ще потруша малко обсидиан и всеки момент се връщаме. И отиваме към недъра. Като всъщност, докато си чупа обсидиан, мисля да изпечеме малко айран. Правя ето така, тук слагам айран и тук. И сега нека чупиме и да чакаме да се изпече този айран. О! Ама че! Буквално дойдох да се изхвърлят тука нещата и видях диаманти! Трябват ли ми изобщо всъщност? Знаеш какво? Айде, що не? Така, само че искам да взема тази вода. Правим така и нека ми дадеш всички диаманти набързо. Колко диаманти са това? Само 3 ли? Е, ти си шегуваш с мен. Поне да бяха 4. Поне да бяха 4, да си направя едни обувки. Какво ще направя сега след 3 диаманта? Нищо, useless. Сега слагаме си бронята и ни остават само едни панталони, така че нека набързо си ги направя. Чакаме само да се изпече последният айран и мисля, че е време да счупа това нещо и потегляме. Така, bye-bye Overworld и нека отиваме към Недъра, където е време. Започна моята операция. Нека видим къде съм. А, Soul Sand. Около това е единственото място, където стратегията ми няма да работи. Ти си шегуваш, ама поне one-tap-ам да пълн Soul Sand-а. И всъщност, това брои ли се за дърт? Не, за жалост не. Окей. Okay. Yeah, тъпскелет, ти обаче ще умреш. Добре, първото нещо, което искам да направя, трябва да излезем от това досадно място. Като си нямам и на представа колко време ще ни отнеме да излезем от това място. Ти шегуваш ли се? Добре, знаеш какво? Това ще помогне, въпреки че нямам Fire Resistance. Но имам си OP меч. Имам си OP всичко по-скоро. За какво ме е? Изпълнер е точно тук. А не. Вие, приятели, вече не ми харесвате обаче. Вие може ли да умрете? На късмете. Вие не ми трябвате изобщо. Така. Смърт. Леле, това май също ще бъде фарм на мобове. Така. Плиз. Така. Добре. Мерси. Да просто ще изчупа тавана и така влизам да ви бия. Опа. Така. Разкарай се. О, от тук. Добре. Така. Искате ли с добро всички? Толкова сте много вече. Така, просто умри. Разкарай се. Това беше досадно и получих само един скапан Блейзрот. Добре, един. Просто ще чакам. Само моля ти се. Нека не се спамва толкова много отново. Оу, лъки дроп. Фарес на скам. Моля ти се. Моля ти се. Истри. Знаеш какво? Няма да го откажа. За по-лесно ще ми е полната така. Но нямаше да откажа една файресенска изобщо. Да, спамахте се няколко приятели и започвате да умирате. Чакай малко. А, така. Добре. О, смърт. Така. О, добре. Лошото нещо е, че не мога да използвам щит, когато се бия. Но въпреки това не е чак толкова проблем. Така, разкарай се. Просто умри. Така. О, о, яш. О, близко смъртта. Така, моля се, разкарай се. Добре, 4 Блейзрода. Вече съм направил цели 20 мобкила. И тук виждам, че има няколко Блейзрода. Имаме 4. Добре, събирам 7 и потегляме, като... Реално все още не знам къде имам недрак. Искам да намеря недрак байом. О, още се спалнахте, добре. Още двама приятеля. Ти си първият и ти си вторият. О, не, не си. Оле, къде отиде? What? Така, смърт. Добре, даде Blizzard. Така, още един Blizzard, мерси. Вече имаме 7, ами аз освен да потеглям направо, защото вие сте досадни приятели. Вие се спалнате по много и то доста много. Директно мисля да потегля ето насам и да се надявам, че рано или късно ще намериме друг байом, защото това нещо не го искам изобщо. Тъп, скелет. Умри. А така, долу. Да има смърт.
И тук виждам най-накрая другия байм, но как се очаква да стигна там? Знаете ли какво? Една ендър перла ще си тръгне. Просто няма какво да направя. Предпочитам да направя така. И мисля, че е време да направим един капан, който смятам, че ще се получи перфектно. Така, това може да бъде много голяма грешка, но... Бам. Така, така. Ето тук, падайте, падайте. О, о, така, така. Добре. О, това actually ще бъде много добра идея. Аз съм 12 милиона IQ. Окей, еми, мисля, че е време просто да ги избиваме. А, така, следващ приятел, идвайте ми. Така, колкото повече, толкова повече. Така е казал Мечо Пух. И Мечо Пух е много, много прав. Така, знаете ли какво? Искам да направя ето така. О, така ми е още по-лесно. И просто правя така. О, това ще бъде толкова лесно. Айде, приятели, идвайте насам. О, един по един си тръгвате. Така. Това ли са? Ехо, още. Това ли беше всичко? Избих само колко? 13 моба? Аз си мислих, че тук ще идва цялото китайско население. Добре, знаете ли какво? Просто ще направя така. И тук, просто се кача нагоре. Защото така може да дойдат още и те ще се разпомнат. Да, окей, така ще е най-добре, май-май. Идвайте, идвайте насам всички. Ще трябва по някакъв начин да убия още цели 64 от вас. Но, рано или късно, ще успеем. Но след това ще стане още по-трудно и си нямам и да представя как ще стана там. О, какво напрега, аз съм олигофрен. Аз съм олигофрен. Така, ето тук. Ето тук, елате тук. По-добре тук. Леле, колко съм много. Окей, това ще бъде перфектно. Нека ги избиваме лека по лека. Това ще обаче ще отнеме сигурно с малко време, но не мисля, че ще бъде толкова проблем. Така, нека запълним дупките, не искам дупки. А, това ли са всички? Пак ли няма се спълнат още? Е, ти шиваш. Добре, чом още? Окей, спамват се. Спамват се, няма проблеми. Така. Ти ще гуваш с мен. Буквално абсолютно всички тук, що влязоха ето тук. Оле, мале, колко много сте. Чакайте първо да избият тези тук. Така, найс. О, това е буквално истинска ферма. Оле, колко много сте. Знаете ли какво? Мисля, че сега ще бъде перфектният момент да направя едно нещо. Газ! Така, това може да е много опасно. Елате, елате на сол. О, колко съм много! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Добре, така. Идваме тук. Правя ето така набързо. Така. Бум-бум-бум. Бум. И така. О, да, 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 да. Започват, влизат тук. О, един по един. Събирайте се при мен. Колко сте много! Леле. О, смърт, смърт. Така. Влизат се още и още. Добре, нямате проблем. Тук ще ги събера 100 за 0 време. Еми хора, аз направо ще се върна, като съм избил всичко. И това май за жалост е последният. О, не. Чай, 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 чай. Не магма голока. Така. О, избихме толкова много моба е тук, actually. Буквално от 36 се вдигнах на цели 70 моба. Окей. Окей. Има ли още? Случайно някой пигмент тука? А? А? Някой да не ме хареса? Ти. Или? Окей. Ми, аз освен пак направя също нещо. Не! О, така, чакайте. Чакайте! О, останах на плюнка. Останах на плюнка. Не, не трябва да правя тези неща много повече. Така, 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 така. Я пак се насъберите тука, приятели. Я пак. О, вижте ги. Така, окей. Идайте ми един по един. О, стигна левел 26 вече. Де да имаше някаква ферма, която може и да направя. Ама, за жалост, ще отнеме прекалено много време, за да направя кадърна ферма. И там май за жалост всички. Там има още приятели, които всъщност имам плани за тях. И ела тука, така. Айде пак да се качиме, остат ми само още около 19 моба. Добре, няма проблеми. И тук, между другото, има ендърмени, така че може да събра някоя друга ендър перла от тука. Добре, доста приятели се спълнаха, затова мисля, че е време. Така, тичам, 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 тичам. Правим ето така. О, не, това не е добра идея. Това не е добра идея. О, намерих най-малното място. Така, правим ето така. И влизайте тука. Айде, елате. Елате. Елате насам. А, така, долу-долу. Аз трябва да ям обаче, защото нещата изобщо не бяха добре. Така, тупа леко. И, о, леко, колко много се събрахте тука. Еми, мисля, че е време пак за фарм. Всеки момент обаче трябва да вдигна левел, което ще бъде точно. И последен моб. Това трябва да е последен моб. Дигнахме Diamond Multitool. Какво може да направим това? Ако натисна Shift и десен бутон, ще използвам Ender Perla? What? Окей, чакай малко. Трябва да го тесвам, но първо да избияте тези приятели тук. Защото иначе те ще започнат да ме преследват навсякъде. Така. Вие набързо умрете.
Така, перфектно. Останах обаче на много малко. И приятелю, нека умреш. Така, искам да го тествам. Добре, правим ето така. Видяхте ли? Перлата е някаква рейнбоу? What? И получаваме... Трябва да получаваме OP айтами? Окей, това е мега найс. Добре. Ама, буквално, ние май получаваме напълно рандом айтами. Не са някакви OP айтами, а просто са рандом айтами. Което пак е найс. Добре, знаете ли какво? Това означава ли? Моля се, пам! Ще стигна ли? Добре. Освен да ходим да търсиме башен, но съм почти сигурен, че това е или последното, или предпоследното ниво. Така че, ка продължаваме. Вярвам, че за сега е окей. Върлям пак напред! Хайде, тоя път може ти се нещо е обикра... Окей! Дап, точно това търсех! Мерси, игра! Мерси! Най-накрая, сигурно 2-3 минути... чай малко! Не! Ти умри, приятелю! Лоша свиня! Лошо прасе! Така, умри! Трябва да направя нещо доста важно и това нещо е... Трябва ми крафтинг тейбъл. И мисля, че ще бъде доста важно да си направим едни златни обувки, като при всички случаи, иначе ще ни бъде прекалено трудно. Така че, нека ги оправяме и оле мале, бронята ми колко е потрошена. Така, сега тук. Какво е този башчан? Окей, това е хаусинг. Миналия път се научих как да играя, така че не мисля, че ще бъде проблем. Но ето това. Аз ми скликнах. Не, забравих, че все вече не сме с камък абилитито. Моля ти се. Ето тук. Моля ти се, по-полека. Наплънка съм. Така. Какво ще кажеш? Какво ще кажеш да отиде ето там? Така. Мерси. Всичко, което искам е да хвърля част от този търт и да взема това. Дай ми го. Моля се. Чайте. Трябва да внимавам. Така. Не, пълно е. Добре. Тук има чесове обаче. Хора, нека направо отиваме за злотото, което е точно ето тук. Взимаме злотото и няма никакви проблеми. Така. Какво беше това? Какво направих? Това абилити ли е? Приятели, обаче ще трябва да се мръднете. Знаете ли какво? Искате ли? Мръдни. Така. И няма да ме гледаш как ти чупа злотото, защото иначе ще се ядосаш. Така че... Обаче все още не знам. Какво беше това нещо, което стана? Сякаш когато щупих златния бок, буквално всичко се щупи около мен. Да не би да е като натисна така. Окей. Това ще бъде полезно за в бъдеще, не за сега. Ви, приятели, вземете злото и не ме бийте. Просто вземете и се наслаждавайте на едно красавно злото. Какво ще кажете? Тук даже има още злото, което щях да пропусна за малко. Така, още два блока. Така, хелоу, приятели. Така, ще освободя още малко място. Не влизай вътре. Така, окей. Добре, нямам проблеми. Така, добре, закопах ги тук. Опа, не, това ще трябва да стане ето така. Пак ли го направих? Добре, буквално защо това абилити... Трябва внимавам, всеки път, когато шифна и щупа блок, буквално това абилити се задейства. И е страшно опи, но в момента не е добре. В момента не е добре работата. Така че ще трябва да внимавам доста. Fire Resistance, която ще взема, добре, мерси. И вече не са ни дали. Айде дайте някоя друга Ender Pearl. Какво ще кажете, за сега имам само една. Аз ще ви подаря още два златни блока. Ето ви подарък от мен. Приятелю? Ти откъде се взе? Хело? Как по дяволите? Окей. От дупката в стената явно. Окей. Знаете ли какво? Имам една идея. Докато тя тренират, що не ги набия ето тия приятели тук. И нека излезем да си направим една дупка и... така. Про, ти разкали се обаче. Така. Чувам ги. Така. Бум. Първия. Така. Започват да идват. Окей. Ще излязат много. Хора, аз освен да започвам да фармя тук. Нека набързо ги избием и след това ще отида да видя какво е станало с ендърпелите. Но първото нещо искам да избия те, защото сега ще трябва да избием цели 200 моба. Така, добре, готови сме. Сега набързо, не искам да има така. Искам да се направя един вход към башчина, перфектно. И от тук отиваме насам. Lucky Drop, седло. Не ми трябва седло. Така, още два Lucky Drop-а, окей. Ето това вече беше малко лъки. Затварям, за да не могат да влязат. И нека видим колко ендърпели има тук. Окей, 5 тук. 10! Така, и... за сега 10 от тази страна. Тук има ли още? Така, тук още няма. Нека видим от тази последната страна. Окей, имам 16. И тук май... тук и даже има още. Ама 16 са ми предостатъчно, защото няма да ми трябва за предвижване. Искам обаче да видя
Какво ще, ще ми трябва? Ами, мисля, че това е всичко реално. Ами, приятели, мерси много. Сега само отивам да си избия мобовете, като вече сме избили само 26. Има път до 200. Затова, хора, направо, не зари губа времето с... Защото сигурно половин час ще фармя, направо ще върна, когато всичко е готово. Така, хора, леко се улесних, като реших да си направя такова място, където да направо да ги бия отдолу. И сега всичко ще стане още по-бързо, така че предполагам до 10-15 минути ще успея да събра абсолютно всичко. Какво дяволите успяха да влязат пигмени тук? Добре, ами вече сме на 47. Окей, продължаваме. Това вече би трябвало да е последната групичка, като тук има около 15, сигурно 20 пигмена, нещо такова. И тогава вече би трябвало най-накрая да апгрейдим това нещо. Стоя тук сигурно от скапан половин час повикалене и търсене на пигмени, след което да ги чакам да се спълнат 500 и след което да ги докарам до тук. Знаете ли колко досадно беше? Ето, беше досадно, само това ще кажа. Но всичко свърши най-накрая, като следващото нещо ще бъде 400 моба, но не. Няма да бъде от тук. Няма си причина това нещо. Избивам тези, отиваме, запалваме портала и потеглям към Overworld-а, защото там ще можем да направим абсолютно всичко останало, за да направим предпоследния ни апгрейд. Запалвам това. Вие, приятели, предполагам всичко се е заспалнал? Да. Еми, аз забрал се тръгвам. Аре, ще бъда достатъчно добър, ще ви освобода. Е, така, ще ви дам аксес към другите приятели и вие тук вече може да си направите пътя. Айде. Чао! Аз отивам в Overworld-а. И вече сме тук. Ти се шегуваш с мен. Сериозно ли ще ме пусне в океан? Добре, ще трябва да използвам това. Ще трябва да използвам това нещо. Така. Отиваме там. Не! Тендърпелите не работят във вода. Отиваме ето тук. И между това за че имам 5 диаманта. Кога взех още диаманти? А? What? Кой ме стреля? А? Hello? А, ти приятел, окей. Искаш ли да погалиш смъртта е така на бързичко? А? А? Не. Не. Едно сърце е две. Чай, не. Хил. Окей, то няма да го убивам. Знаете ли какво? Изобщо не ми трябва. Но, нека отиваме натам. И мисля, че ще започна с най-лесното нещо, което е дървото. То ще бъде изи-пизи. И след това ще искам да тествам това с дърта, защото изглежда доста да стопи. Но тук поне сега сме в нова гора, така че изи-пизи ще събра всичко. Или пък, трябват ми цели 2000 лога. Знаете ли какво? Не! Няма да бъде тази гора и ще намерим по-скоро джунгла или нещо подобно. А сега, нека започваме с търт момент. Охо, това ще бъде толкова бързо, акшали. Просто трябва да натискам shift и чупя толкова много. Ти шегуваш ли се? Това ще бъде лесно. Вече съм направил 400 дърт. Изи пизи. Да, така. Направо ще се върна всеки момент, когато всичко е готово. Вече сме на 1100! Добре, това буквално е толкова бързо. Аз правя ето така и вече съм счупил 3000 бока. Айде, не 3000. Счупил съм буквално за 10 секунди. Аз мога да чупа по 500 бока, като вече съм на 1500. What the fuck? Добре, ама аз трябва да скача леко нагоре. Така. Всеки момент ще го апгрейднем. Така. Остават ми само още 300. Я последни чупения. Апгрейднахме на следващото ниво. Добре, сега, нека вземем малко камък. Това ще бъде лесно. Аз мога директно направя, така да направя и продължаваме на някъде. Тук сега ще намеря и диаманти. О, нека слезам на долните нива. Така, оу, лъки дропове. Мерси, мерси. Така, оу. Майншафт! Не. Може ли да си хилна първо? Така, мерси, мерси. Нека запушим, защото не ми се занимава с мобове. Просто нека направим така и да се разкараме от тук. Оу. Току-що живота ми мина на лента. Буквално. Буквално. Това беше прекалено близко до смъртта. Така, слизаме тук. И искам да стигна просто ниво 11. Не искам нещо чак толкова много. Така, ето тук мисля, че окей. И продължавам леко надолу и напред. Така, само да не удара някоя лова, че тогава става зле. И ми продължаваме напред. Така, довече буквално почти съм направил и камъка. Това е отвратително лесно. Като след това, реално, ще ми остане само и единствено дърветата. Но искам да намеря и задължително диаманти. Диамантите са нещо, което искам. Но всъщност ще го направим за следващия апгрейд. Оу, хелло. Хелло, дер. Така. Еми, буквално вече го направихме. Добре, за следващото нещо реално ми трябва 6000 дърт, 4000 камък и 400 моба. Добре, нека първо направим обаче дърветата, качваме се нагоре и ще отида просто на някъде, където ще е по-лесно.
Почти сме горе! Yes! Добре! Еми, мисля е време да намериме някоя по-адекватна гора и ще бъде сравнително лесно, защото можем да използваме безкрайни ендър перли. О! И точно това е нещото, което най-накрая търсих. Добре, отиваме и това ще бъде отвратително лесно. Просто правим така. Това ще отнеме нула време. Трябва да събера само 2000 дървета. 2000? Окей, това не е нищо. Така. Ще бъде стане за нула време. Нека започваме. И ще се върна, когато е готово. Окей, хора, буквално почти съм готов. Буквално аз на едно дърво взимам около 100 блока някъде. И вече сме готови. Вече сме на Netherite. Netherite Multitool. Сега, всеки момент ще погледна какво е абилитито. Нека отидем на някакво по-безопасно място. Сега, ще дойда ето тук да кажем. И сега е момента. Натискам тук. И натисни десен бутон на земята, за да спалнеш Netherite Armor 5, който се бие за теб. Това, шегуваш се? What? Това изглежда опи! Чайте, само толкова ли мога да спална? Да, за жалост, май макса са трима. Но това буквално означава, че имам три бета, които се бият за мен. А те следят ли ме? Те ще ме следят ли? Нека видим. О, да! Буквално се телепортират. Имам две зомбите и какво е това? Wither Skeleton! Това ще бъде доста опи. Добре, сега, обаче за следващото нещо ще ми трябва цели 6000 дървета и доста камък. Това ще бъде интересно. Предполагам, нека продължим с дървото. Така и така сме тука. Ще направим първо дървото, след което ще продължим с кирката и лопатата, защото те също са сравнително лесни и нека започваме. Хора, почти съм готов да се самоубия, като вече съм счупил 5550 лога и продължаваме напред, като ми остават само още 400. Така че наближаваме краят. Буквално искам да ви кажа, това отнема много време. За вас това сигурно беше максимум 20-30 секунди. Това прехвърляне, но за мен това е последният ми половин, може би даже един час. Много време отнема. Затова много ще оценя, ако сега отидете и харесате този клип, защото наистина тези клипове отнемат страшно много време за да ги направя и в същото време хода и на училище и нещата са страшно трудни. Така че един лайк и един сабскрайб със сигурно ще помагат много. На всичко, което ви отнема е 2 секунди да отидете и да се абонирате и да лайкнете. И на мен това наистина ми помага доста, така че няма да откажа, ако го направите. Като най-накрая. Буквално докато си говорех, апгрейдахме на следващото ниво, което е Rainbow, както може да видите, но това е последното супер ниво. Но сега трябва да апгрейдна кирката, лопатата и също меча. Това ще отнеме време. Време! Добре. Започваме с лопатата. Това също ще бъде малко по-лесно с лопатата, така че затова нека го направим. Реално трябва да счупа само 6000 дър, така че мисля, че ще бъде сравнително лесно, като смяташ, че буквално аз мога да направя то така и вече чупат половината свят. Обаче всеки път, когато апгрейднаме ниво, като гледам, чупиме повече и повече. Защото в момента буквално всичко е доста по-лесно. За сега сме счупили 2400 дър. И мисля, че наближаваме. Ще бъде сравнително лесно. Ще се върна направо, когато вече сме почти там. И ми остават само още 300, което означава правето така. И сме готови с следващото ниво. И ни остава само единствено камъка. Затова просто отивам надолу. И най-досадното нещо ще стане, ако падна по някакъв начин в лава. Е тогава вече отивам и се самоубивам. Казвам ви. Но камъка вярвам, че даже ще бъде по-лесен дори и от търта, така че нека го събереме страшно бързо. И може, знаете ли какво? Нека направо отидеме за диаманти. Отивам директно надолу, молете се. Нека не отида в лава. Това буквално е всичко или нищо права. Добре. Така. Ниво 12 сме. Така. Тук някъде трябва да има диаманти. Поне така се надявам. Отиваме напред. Лапис, окей. Тук някъде около лаписа уж винаги трябва да има диаманти, нали? Трънки. О, вече го апгрейдахме. Буквално дори не го забелязах. Но вече апгрейдахме нещото. Добре, вече сме макс ниво. Но въпреки това, искам да се пробвам да намериме къде има диаманти. Искам малко диаманти. Просто няма да ги откажа. Тъмън. Добре, тая игра май ме мрази. Ти ще гуваш ли се? Не можеш да ми кажеш, че никъде тук няма диаманти. Ето, че има. Казах ли ти, че има диаманти? 11 диаманта. Трябва ни 24 за фул броня. Така, събирам 24 и се махаме нагоре, като последното нещо, което ни остава от цялото нещо, е меча. И вече имаме 16 диаманта. Това ще бъде изи-пизи. Давай диаманти насам.
Още диаманти! Окей, вече имаме 22. Още веднъж намираме диаманти и сме готови. Оу, чек, какво е това? Оу, не. Аз не обичам лава. Изобщо, искам само да погледна. Тук е някой друг диамант? Нещо хубаво? Нещо красавно? А, нищо. Да, естествено. О, тук има лава. А чайте малко. Аз като чупа толкова много, имам един въпрос. Това не означава ли, че аз буквално чупя бедрок? Не. Не искам да съм близко до това нещо, което направих там. Оле, мале, ние сме чудовище. О, чакай малко, аз тук що взех диаманти? What? Добре, имаме 26. Окей, дори не видях. Буквално ги видях долу, че получих диаманти. Опа. Не. Знаеш какво? Всъщност, мобове. Да. Окей. Безплатни. Не ме стреляй. Не ме стреляй. Тъп скелет. Ела, умрете, приятели! Хо-хо-хо! Yes! Оле, мале! Еми хора, мисля, че това, което трябва да направим сега, е слагаме един крафтинг тейбъл и нека започваме. Правя един честплейт, бум, едни обувки, да, така е, едни панталони и едни обувки, и една каска, и вече сме фул даймонд! Хо-хо-хо! Найс! И между другото, като гледам, точно е тръгнал да ми се чупи старият армор, така че сме перфектни в момента. И мисля, че е време просто да направя така. Дай си ми обратно крафтинг тейбълите. И мисля, че е време да излизаме. О, почти сме горе. Добре, плиз. Не бе, плиз нагоре. Така, от тук. О, добре, плиз, чупи. Тук сме, горе сме. Сега, единственото нещо, което ми остава е да вземеме последните 400 моба и да ги убием. Това е. И... аз знам точно как ще стане. Просто трябва да намериме крипри, зомбита и аз имам приятели, които ще ми помагат. Бум, бум. Така. Бой! Бийте се! Давайте! Гас! А така! Те ще помагат сега с всичко! Добре, знаете ли какво? За нула време ще успея да ги направя. Няма никакви проблеми. След не още много време ще стане ден, така че... ще трябва да си измисля още нещо, може би. Защото буквално ми остават максимум още 2-3 минути в фармене на зомбита, скелети и такива неща. И след това става зле. Като реално за сега сме направили цели почти 200, така че сме почти на половината път. На следващата нощ смятам, че вече ще сме готови. Така че, нека избиваме всичко тук, докато все още можем. О, тези крипери са проблем! Това... не, добре, набий ги, давайте, уинър скелета ни, бой, а така, о, чакай малко, о, така получих мюзик диск даже, защото те са мобове, които убиват мобове, това е найс, тук буквално се дропна мюзик диск, what, бах тякото, добре, ама, айде, ти да умреш, а, уж кажеш, искаш ли, да, умреш, и между другото даже ми се е щупил щита вече, и сме на 201 моба, знаете ли какво, доволен съм за сега, остат ни само още по-малко от 200, за последното ниво, след което отиваме към Стронгхолда и там всичко ще бъде още по-лесно. Толкова съм близко до края. Остават ми само още... колко? 5 кила. Но и храната вече е доста зле. Буквално имам само още 3 хляб. Но тук виждам по-голямата част от киловете. 1, 2, 2, 3, 4, 4. Остава ми един последен кил. До последният ни апгрейд, след което остава да отидем към Стронгхолда и пам! Това отне толкова много време! Не искате да знаете колко много време отне това нещо. Но, сега, какво е последното ни абилити? Какво? Файрва овца, която дилва деймидж? What? Тук има TNT? Окей? Чакай малко! И давайте ми! Оле, мале! Да! Искам това какво ще направи! Мисля, че бяха доста! О, това беше много! Това беше прегледно много! Я да видим, какви айтеми получих! Чакай малко, това буквално дава OP айтеми! Искам да видя това! Instant Heal 2! Да взимам ли... знаеш какво? Не ми трябва недрайт. Буквално аз съм толкова опнат, че не мисля, че ще ми потребва недрайт. Спид! Добре, това ще го взема. Една спид пошънка няма да навреди на мен. Jump Boost! Да! Да, взимам. Мерси. Това май са реално... оле, мале, диамантен бог! Ти ще губаш ли с мен? What the fuck?
Оле, мале, тук не са имат много опи неща и мисля, че ще използваме това нещо по дракона, но мисля, че е време най-накрая да започваме да ходим към дракона, като за сега ми трябва само 7. Така, мерси. 7 айофендера, взимам ги и предполагам, ще бъде време най-накрая да потегляме. Накъде съм? Натам. Добре, поне все още мога просто да направя ето така и да полетим на някъде. Окей. Okay. Ще бъде сравнително бързо, надявам се, но нека отиваме най-накрая към този скапан Stronghold, защото това е едно от най-дългите предизвикателства. Правя го в последните 3 часа. 3 часа! Боже ми, почти 4 вече. Хвърлим пак. Бум. Накъде? Йес! Оле, мале, най-накрая. Добре, наближаваме мястото. Чакай малко, тогава къде е? Аз буквално преди малко хвърлих и се щупи. Буквално това означава, че е в рамките на 50, 100 блока, нещо такова, чакайте. Добре, ще се хача ето тук отгоре на дървото. Бум! Така, искам отгоре на това дърво. И мерси! Добре, хвърлям отново, нека видим. То буквално е точно тук! Буквално точно тук е. Добре, давай ми окото и аз слизам. Fuck it! Слизаме точно тук. Не ми пука дали не е тук, дали е тук. Нямам си и на представа, но знам, че ми остава едно хляб. И нещата не са много добре. Оле, мале, колко много блокове. Чупя с един удар. Това е неадекватно. Но храната ми свърши, така че май ще преминаваме на суров поркчоп. Да. За жалост, май. Да. Неки момент. Трябва да стигнем с това. Hello. Hello there. Така, искаш ли ти да умреш набързо? Така, тъп крипър. О, не. Чакай. Не. О. Това ще е близко! За малко си помислих, че тук може да свърши всичко. Добре, не, тъп крипър. Разкарай се! Защо навсякъде има крипъри? Така, искам да ям това и нека... Нека открием просто на къде е това. Не бе, все някъде тук трябва да бъде. Така че, нека разберем къде е точно. Айде бе, тука някъде бе! Плиз! Оп, едно така. Лава, това не ми харесва. Това изобщо не ми харесва. Всъщност не трябва. Yes! Не трябва да го използвам това, защото може да щупи портала. Както видяхме, чупи бедро, което означава, че може да щупи и самият портал. Но сега всичко, което остава е слагаме един крафтинг тейбъл, правим един лък и правим едно легло. И това би трябвало да бъде достатъчно. Слагаме го тук, правим си респаун поинт, за да всичко е добре. Взимам си хубавият крафтинг тейбъл и предполагам... Нека използваме инстант хелта, за да си вдигна хелта и... Ле, най-накрая, слагаме очите. Без да исках, аз съм олигофрен и направих цели 3 айофендера, но няма значение, слагаме последното. Хвърлям това в лавата и мисля, че е време. Ям една пържолка, кът на късмет и влизаме. Така. Поставих овца! Не! Това не ми харесва. Добре, продължаваме напред. Така, мисля, че е време. Всъщност, ще ми трябва ли лък изобщо? Аз имам по-добра идея. Просто ще направя то така. О, не това. По-скоро, опа. Не, TNT, моля ти се. Добре, просто правя така. Една Ender Pearl горе. Плиз. О, хелло, точно тук. И мисля, че е време просто да направя бам. И после отивам права ето така. И направо ще използваме една от нормалните перли. Ето така, бум! И... Не, че това наби доста деймидж. Трябва да внимавам повече. Така, нека използваме малко лък. Бам! Нека щупим всичко. О, почти всичко си отива. Остават само най-далечните. Които реално ще бъдат страшно лесни, защото са ниски. О, не. Дракона идва при мен. Аз слизам долу. Кво и даже? Кво ще направиш нещо? Нищо. Чупа това. И остава само последните две. Които чупим. Бам! Това е мъртво! И последният хилинг. Айде, драконе! Време е за твоята смърт. Така, исках по-скоро да ти изпратя няколко овце, така на късмет. Искаш ли да вземеш няколко овце? Ти шегуваш се. Това е много TNT, много Rainbow TNT. Вече знам как точно ще убием дракона. Не, приятели, прайте тук. Ти идваш ли? Ами, добре, искаш ли да опиташ няколко овце? Така. Надявам се, това са достатъчно яйце. Оле, мале! Не! Това е много. Това е прекалено много. Добре, ама наби доста деймидж на дракона. Колко тинти! Видяхте ли всичкото това? Окей, ама дракона се връща. И знаеш какво? До път искам да отида ето там. Я, мерси. Чайте, трябва да ям. О, тук е зле. Добре, просто бой бун, дракона ето така. Моля се, това трябва да е достатъчно. Бия го.
чай, драко е, идам да те посетя. Така, нека набием дракона! Това е може би? Плиз? Бум! Не! Тръгам си! Добре, знаеш какво? Така и така си тръгва, мисля да направим едно нещо. Така че, нека си направим честплейта Netherite. Бум, бум. О, драко е, точно на време. Мисля, че това е твоята смърт. Знаеш какво? Ще убия с овца. Ще убия с... О! Не, чакайте, това беше зле. Добре, ами, драко е, мисля, че това е твоята смърт. Давай! Не, чай малко. Аз също се телепортирах тук. Динтито! Давай! Повече овце! Ооо, джи! Това беше толкова опи! Още има TNT! Хора, ако ви е харесал мода, не забравяйте да се абонирате! Не, то ще ме гони. Да се абонирате и да лайкнете, защото това беше ненормално. Влизам при Омра. Хора, абонирайте се, лайквайте, опитваме се да стигнем 100 000 до края на годината, така че абонирайте се и нека се опитваме да стигнем 6 000 лайка на този клип. Вярвам, че е възможно. А сега, абонирайте се, лайквайте и чао!